Сега, а с него ще запалят заедно алката идва един бургазлия, който придоби национална известност медийна и чийто глас ще влезе в космоса, в галактиката. Момчето с голямата усмивка Рафи Богосян. Господин Николов, Рафи, заповядайте. Моя микрофон ползва. Скъпи бургазли, честит празник! Тази година много здраво работихме и сега е време да се повеселим заедно с вас. Нали така? Даже аз предлагам Николден, празника на град Бургас, да стане национален празник. Съгласни ли сте? Искам да ви поздравя с празника на Бургас. Всички вас да ви пожелаем много здраве, успехи и щастие. В Южна Корея са разбрали, че в Бургас най-добре се празнува нашия празник и специално посланникът ми е дошъл на гости да ни поздрави и председателя на Общинския съвет. Сега ще му дам думата и той да ни поздрави и след малко започва най-важното събитие за нас, запалването на коледната новогодишна елха. Заповядайте, господин посланник. Здравейте! I'm very pleased to be here, this beautiful city of Burgas, with you tonight. Много съм доволен днес да бъда в Бургас, във вашия красив град. I came here to share with you the joy and good best wishes of Saint Nicholas Day with you this evening. Дойдох днес да празнувам Николов ден с вас и ви пожелавам най-добрите неща. I wish your best love, health, and prosperity for all the citizens of Burgas. Thank you very much. Желая ви късмет, здраве и щастие за всички граждани на Бургас. Бургас, освен и аз да ви поздравя. Честит празник на всички, честит Николден. Най-хубавия празник си е нашия празник, така че тук ще се забавляваме. Можем да се забавляваме, нали? Добре. А искате ли да запалим елката? Да вземем да отборяваме, искате ли? Ето го дистанционното. Господин Гърбов, моля ви. Аз ще броя без дистанционно. Започваме! 10! 9! Що прескача? 4! 3! 2! 1! Скъпи съграждани, загубено едно детенце, казва се Михаил и се намира в полицейската кола на улица Александровска. Много моля родителите, ако са тук на Михаил, да заповядат в дежурната полицейска кола. Тя е на улица Александровска, за да не плаче малкото дете. Ама как, на празник има загубени, има и намерени. Надо да се намерите по-скоро. А ние да продължаваме Бургас!